Не на нас, Господи, не на нас, а на Своето име въздай слава, заради милостта си и заради верността си. Защо да кажат народите, къде е сега техният Бог? Нашия Бог е на небето. Прави всичко, което му е угодно. Техните идоли са сребро и злато, творение на човешките ръце. Уста имат, но не говорят. Очи имат, но не виждат. Уши имат, но не чуват. Ноздри имат, но не миришат. Ръце имат, но не докосват. Крака имат, но не ходят. Нито издават глас от гърлото си. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Израилю, уповавай на Господа. Той е тяхна помощ и щит. Доме Ааронов, уповавайте на Господа. Той е тяхна помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, уповавайте на Господа. Той е тяхна помощ и щит. Господ си спомни за нас, ще ни благослови. Ще благослови Израилевия дом, ще благослови Аароновия дом. Ще благослови онези, които се боят от Господа, и малки, и големи. Дано Господ ви умножава все повече и повече, вас и децата ви. Благословени сте вие от Господа, който е направил небето и земята. Небесата са небеса на Господа, а земята Той даде на човешките синове. Мъртвите не хвалят Господа, нито онези, които слизат в мястото на мълчанието. Но ние ще благославяме Господа от сега и до века. Алелуя.